Наричам те надувка, ама ай само не се обиждаш, какво ще кажеш, а? Живота понякога е много комплициран, дори на някой е и много депресиран. Депресията може да те подводи, дори душевното ти аз да победи. Започвате да пушите на млади години и си мислите, че сте непобедими. Каква е причината, ми отговори. Искаш да се правиш на готин, нали? С малка фемина при мен започна всичко. Помня бях малка, имах чичко, древичко. При мен остана просто една цигара, а при тея май започва да се задълбочава. 7-8 клас, купуваш си трева, а куките тръгват по твоята следа. Слагаш на лицето 2 тона фондютен и се кефиш, че приятелят ти е кварталния гъмен. Сирена коса, редовната прическа, май пак си пила бира с закуската си днеска. И разходваш по една бутилка спрей за коса. След години ще те сплешива глава. На 15 си вече ходиш по купони, а на твоите години девчитавки и бомбони. На снимки слагаш големи очила, честно да ти кажа, с тях приличаш на муха. Носиш постоянно някаква къса кола, а май не виждаш дебелите си крака. С най-добрата си приятелка трябва да говориш, а когато се нуждаеш в помощ, на нея се молиш. Тя има в училище само добри оценки, но това правиш си грешни преценки. Когато я видиш, дори не казва здрасти. Я помниш ли преди ядяхте в сладкарницата пасти? Казваш, не пускате ми, какво от това? И държиш краката си отворени на 3 часа. И държиш краката си отворени